Междувременно, фармакологията, биохимията и неврологията напредват с бързи темпове и може да сме напълно сигурни, че в близките няколко години ще бъдат открити нови и още по-ефикасни химически средства за задълбочаване на внушаемостта на хората и намаляване на тяхната психологическа устойчивост. Подобно на всичко останало, тези открития могат да се използват и в добра, и в лоша насока. Те могат да бъдат много полезни на психиатрите в борбата им с психичните заболявания, но също така и да се използват за инструмент на диктаторите в тяхната борба срещу свободата. По-вероятно е все пак, тъй като науката е божествено, безпристрастна сама по себе си, те едновременно да отнемат и да предоставят свобода, да лекуват и същевременно да убиват. Чистата наука няма как да се съхрани чиста безкрайно дълго време. Рано или късно тя ще се трансформира в приложна наука, а накрая и в технология. Теорията преминава към производствена практика, знанието прераства в сила, формулите и лабораторните експерименти претърпяват метаморфоза и накрая се превръщат в атомна бомба. Откъс от книгата на Олдъс Хъксли «Обратно към прекрасния нов свят». Издателство «Изток-Запад».